магьосникът, който помете парите. Пътят ни е блокиран. Отдръпнете, фулмадрето. Остави това на магьосника. Lo siento, mi amoro. Този беше само разузнавач. Другите крадци сигурно ще го търсят. Защо трябва да ходим през гората? Има си тротуар. Неразумен Ел. Точно това би очаквало голямото око от нас. Пътят ни може и да е труден, но за пица бладото си струва. Добре. Ето го. Страховитото пица блато. Най-опасната част от пътуването ни. Олеле! Вижте колко много игри. Чакат да ги изиграе. Сложете монета. Сложете монета. Сложете Да си монета. изберем наградите. Чакай, сериозно? Клара, ако си избереш наградата сега, се обричаш направо на разочарование. О, леле, имат лазерна писалка. Това всъщност е супер яко. Много искам тази дискотопка. Сериозно? Това беше много лесно. Сега ще пробвам да го гръмна. Дори е супер лесно. Край на играта. Продължавате ли? Какво? Леле, тия игри са много бъгави. О, велико, вижте, минава парадът на глупците. Здрасти, Белсън. Как си, приятел? За талончета ли ще играем или може на забавните игри? О, сумо! Всички игри ще бъдат изиграни и наградите спечелени. Защото имам новичка 20-доларова банкнота тук, в задното ми джобче. Точно? Ето, тукинка. Момчета, не се ядосвайте, но съм си забравил парите. О, чакай малко. Бях забравил за моя магиоснически долар, който е в моята магиосническа обувка. А, така. Добре. Ето един за елфа, ето един за гнома и един за магиосника. И явно този няма да ни трябва. Клара, не! След като има по една игра, то тя ще е велика. Ето това е дух. Сега аз повелявам, че макар да имаме само по един жетон, ще имаме най-великия ден в историята на пица блатото! Да, извинявай. Да бе, сигурно ще е така. Добре, хора, да се разделим. Не, Кларос, не! Хаос. Добре, трябва все да има някоя игра, за която да платя с едно единствено жетонче. Изпомпвайте по-силно! Резултатът ви е много нисък. Хайде, бандите, нахрани голямата Бети. Помети парите. Тази игра може и да стане, ако само успея да вкарам монетата на правилното място. Точно на правилното място. Онте, хайде, супер опилонте. Помети парите. Не беше зле. Клара, не! Така не се играе помети парите. Трябва да помети системата. Всичко е наред, пак си струвате. Не, ще си върна монетата. Ще взема всичките монети. Ало? Остата си. Нищо, какво да прави?